Не сте прекалили с наркотиците, наистина виждате човек облечен с народна носия, седящ в геймърски стол, държащ 7-струнна китара в себе си. Прочетох ти вече заглавието на клипа и сега ще ви дам отговора. Не знам. Но все още се уча и код знам ще ви го дам. И защо сте решили точно да учите народна музика на китара? Може би сте чули една от най-яките български банди и музиката им е толкова яка, че ви стъпала на ташаците и не ги пуска. Или пък сте гледали клипа, в който Стив Вай се опитва да въучи на народна музика. Hi folks, this is Steve Vai here. But this song basically is a reflection of my enjoyment of Bulgarian wedding music. That's right. Най-строя датскют. Народната музика най-вероятно ви звучи лесно за свирене, защото я чувате навсякъде. По тържествата, по празници, по телевизора. Той то. И виждате толкова много хора да свирят народна музика и си викате, а то е лесно. Щом толкова много хора могат да го свирят, значи е ясно. Трудно е. Оказва се, че народната музика е доста по-трудна, отколкото всъщност изглежда. Така че заглавието на този клип по-скоро би трябвало да бъде как да накарате музиката си да звучи поне малко като българска народна музика. Обаче не е такос, защото съм гладен за гледания. Първото нещо, което трябва да направите, е всъщност да изгледате клипа на Стив Вай, защото е много интересен. Та в този клип той всъщност обяснява доста неща, но аз разбрах само едно от тях, което е ей това. И доколкото разбрах, той нещо в народната музика се нарича украшение или орнамент. И тези орнаменти се използват в абсолютно всички български народни песни, така че те са едно от най-важните неща, които трябва да запомните. И сега ще ви обясня нещо, което изобщо не съм сигурен дали е вярно, тъй че ако греша, поправете ме в коментарите. Единствените украшения, които знам аз, е това и това. Изглежда супер лесно. И е лесно. Обаче, доколкото разбирам аз, те неща трябва да се свирят супер бързо, независимо от темпото на песента. Точно така правилно ме чухте, трябва да ги свирите извън темпо. Тоест трябва да мислите за това като една нота. Да речем примерно една проста мелодия, като например това. С украшенията би трябвало да звучи нещо подобно. Нещо така си. И пак казвам, не разбирам нищо от народна музика, и са неща само, които аз правя, за да се опитвам да свиря българско. Следващото най-важно нещо е ритъма. Половината народни песни са свирени в 2/4. Обаче спокойно, нямам много голяма разлика от 4/4, защото обикновено единственият дръм бит, който чувате е това. И оттам нататък вече може да си слагате различни украшения на дръм бита. Всички знаете как се свири 4/4, освен ако не си начинаеш. Ако си начинаеш, ще изобщо гледаш този клип. Къж да се упражняваш с метронома и след около една година е лапак. И сега нещото, което само изглежда страшно. Размерът 7/8. Или още наречено ръченица. Или, не знам, ръченица ли се нарича, когато народна песен е в 7/8? А, има ли народна песен, която е в 7/8 и не се нарича ръченица? Не знам. Всъщност не знам за какво говоря в момента, тъй че... Ако някой разбира повече от мен, да пише в коментарите, моля ви се, и аз искам да науча нещо. Така, американците това нещо го броят по този начин. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Обаче тук в България той нещо го броим е така. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. И сега ще кажете, че всеки може да брои до 3, обаче не трябва да броиш до 3, а трябва да броиш до 1, 2, 3. Виждаш ли как трито е по-дълго от другите две? Е, ти трябва да броиш. Не знам в другите програми как се прави това, но в Reaper мога да се настроя метронома да звучи ето така.
само променихме ритъма и почва да звучи като народна песен. Следващата ви стъпка е просто да се упражнявате да пишете мелодии на този ритъм. Странен факт при мен е, че за да напиша мелодия в 4 четвърти, първо трябва да измисля в 7 осми. Ето, например, измислих тази мелодия в 7 осми. Обаче, ако го свиря в 4 четвърти, пак става. Имам много, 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 много повече да уча, обаче като цяло това беше абсолютно всичко, което знам за народната музика. Който разбрал, разбрал. Края на краищата не съм сигурен дали аз съм достатъчно разбрал де. Естествено не съм първият човек, който решава да свири народна музика на електрическа китара, но се надявам и да не съм последният. Затова всичко зависи от вас. Можете да вземете тези съвети, които ви дадох и да ги приложите в собствения си стил на свиряне, което според мен ще ви отличава от чуждестранните музиканти. И няма да сте само китаристи, а ще сте български китаристи.